и може да се разпише във втори пореден двубой Юго Комано. Аймен Суда. Изстрел на Суда, 1-0 за Пирин. Прекрасно попадение на Аймен Суда в 45-та минута. Взривява дори малкото привърженици на Орлетата, дошли в този дъждовен неделен следобед. На Суда успя да си, открие достатъчно свободно пространство, елиминирайки Красимир Милошев. А изстрела с левия му крак в далечния ъгъл. Просто остави Александър Любанов безпомощен. Втори пореден двобой, в който Локомотив София направи една финална атака. Достигат по някакъв начин топката до Стив Траоре. Траоре в наказателното поле. Траоре за Калуян Кръстев. Калуян Кръстев! 1-1! Локомотив София изравнява резултата в 96-та минута с попадение на Калуян Кръстев. Уважен. Ние отново наблюдаваме тази ситуация. Тук от крака на Антони Иванов, Калуян Кръстев успя да се обърне, да отправи изстрел. Имаше и рикошет там, който заблуди Максим Ковалев. А това дава край на този двубой в кръка на Александър Гилгеров.